Здравейте с прогнозата за времето. Днес на страната ще бъде предимно облачно. Постепенно от северозапад ще нахлува хладен въздух. След обяд ще започнат и валежи от дъжд, постепенно от север на юг. Значителни количества се очакват в Дунавската равнина. Днес максималните температури в страната ще са в интервала между 23 и 28 градуса. В района на София очакваме да бъде около 24 градуса. Тази нощ над страната ще има значителни валежи, възможни са и градушки. Днес атмосферното налягане е по-високо от средното за месеца и бавно ще се понижава. В планините също ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд и усилване на вятъра. Валежи от дъжд ще има днес и в Европа, по-значителни в района на Португалия и Испания. Ще вали дъжд също така и в Италия и северните части на континента. Разкъсана облачност ще има в западните и централноевропейски страни. При нас на Балканите над северните райони ще е предимно облачно с валежи от дъжд, докато в южните части виждате все още слънчево и топло. Утре на страната времето ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд, а температурите по-ниски, максималните стойности ще са около 18-20 градуса. В четвъртък спиране на валежите, променлива облачност. В петък разкъсване и намаление на облачността до слънчево време, а температурите ще започнат бавно да се повишават. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!